баща имам аз сега. Към нея и комплект писма, пълни с чудеса, пълни с любов и доброта. Обичам те, пъхаме и за любовта говориме. Учим ния прекрасни неща, сърцата ни се радват така. След това добрина, как можем да сме добри, ще обсъдим сега, ще дадем пример с дела. Пощата пълни се с чудеса, с думи топли и светлина. Пощата пълни се с чудеса от нашите сладки сърца. А сега време е за благодарностите. Нека ги промушим през сърчицето сега. Благодарни сме, че здрави сме, нова мушкане, нова благодарност. Благодарни сме. Благодарни сме, че времето си заедно споделяме. Благодарни, благодарни сме. Сърцето ни се пълни с това. Хайде сега да видим какво си имаме. Помпони, пълнеж и всякакви аксесуари. Нека ги промушим и тях, да ги пъхнем с радост сега. Сензорната игра е безкрайен свят, в който детето расте си игра. Въображението е лимит, идеите са прекрасни. Хайде да пъхнем писмата чудотни. Усмихни се, щастие, благодарност, здраве!